снимаме. Това е Александра. Здравей, маниченце. Здравей, маниченце. Кой е Ритка? Рит. Рит. Сладкото бебенце. Кой се усмихне? Кузка насмалва, мами. Кузка насмал. Сладурчик. Лексикончик. Сладурчинка. Кой ще се усмихне? Кой маха с ръчички? Сладурчинка. Гладно ли си, мами? Гладно, бебе. Гладно, бебче. Какво загледахме? Какво има там, маминичко? Бебче. Айде да ходим да папаме. Иска си да папаме. Някой пръцка. Кояка. Браво, мами. Good job.